само началото. Това е ключовата фраза, която източноевропейците чуват тези дни в главната квартира на НАТО в Брюксел. До 1 май 12-те заявили желание за членство имат възможност за последен път на вечерието на разширяването индивидуално да представят аргументите си. След това съюзниците сами ще преценят кои ще са първите поканени. И въпреки, че имената на фаворитите Полша, Унгария и Чехия се спрягат отдавна, консенсусът ще бъде официално оформен едва след обиколката на Солана в натовските столици. Очаква се силно френско застъпничество за Румъния. България настоява кандидатурата ни да бъде третирана наравно с румънската. Нещо повече, нашата позиция е, че са наложителни специални постоянни контакти с НАТО, които да не поставят под общ знаменател страните, търсещи членство, но не успели да влязат с първата вълна и останалите от програмата «Партньорство за мир». Това бе акцентът от заключителните разговори в рамките на засиления диалог, които министърът на външните работи Стоян Сталев проведе от името на България с НАТО. Аз съм много удовлетворен, че на България се гледа като на един сериозен кандидат за членство. Учитат се български интерес и възможността за български принос за стабилизиране на Балкански и Черноморски район. Аз смятам, че можем да бъдем оптимисти, че на България се гледа сериозно, че нашият интерес ще бъде взет предвид в Мадрид. Много ясно беше казано, че разширяването няма да доведе до създаване на нови разделителни линии, особено на Балканите. И аз смятам, че ние имаме добри шансове да бъдем третирани наравно с други асоциирани страни към Европейския съюз, наравно и с Румъния. Без съмнение, България вече се възприема като сериозен партньор. Високата оценка за политиката на служебното правителство и президента Петър Стоянов за провеждането на изборите и резултатите от тях бе съпроводена от въпроси по приватизацията и ръста на чуждите инвестиции. Интересът към икономическата стабилизация се свързва не на последно място с финансовото планиране на разширяването. Оптимист ли сте за хода на реформите в България? Министър Сталев даде много точна и убедителна представа за действията на българското правителство, за реформите в икономиката, за някои трудни мерки, които обаче трябва да бъдат предприети, както и за ясното намерение на новото правителство да запази курса към възможно най-скорошно интегриране на България в евроатлантическите институции. За нас това е много окуражаващо. НАТО изцяло ще подкрепи България, за да може тя успешно да осъществи програмата си за реформи. Да не подценяваме нуждата от осъвременяване на военната техника, от нови производства и инвестиции в оръжейната ни промишленост, ни казаха още в Брюксел. Трябва да използваме в по-голяма степен възможностите, които ни дава сътрудничеството с НАТО. Това обаче не е нито пречка, нито предпоставка за бъдещото българско членство. Защото политически, а не военни, са аргументите, от които зависи разширяването, каза шефът на военния комитет генерал Клаус Науман. В същото време НАТО предоставя за напред много по-големи възможности на страните от партньорство за мир. Лично генерал Науман запозна началниците на генералните щабове на държавите партньори с новата концепция. За първи път на заседанието, което се проведе във Военния комитет на НАТО, бяха поставени много нови моменти, нови въпроси, които бяха дискутирани и се търсеше тяхното решение в близко бъдеще. Това е по-нататъчното усъвършенстване на партньорството за мир, а също така и много неща относно операциите по поддържането на мира. Една нова крачка беше направена във Военния комитет на НАТО с приемане на наши офицери, офицерите на страните партньори в щабовете по планирането
на тези операции, който ще доведе на участието на наши офицери в тази планова дейност и още повече доближаване до структурите на НАТО. Каква е готовността на българската армия за участието ни в многонационалните оперативни сили? Ние работим отдавна по този въпрос. Изяснили сме си почти всичко относно нашето участие в многонационалните сили. Включително имаме създаден такъв учебен център в Карло, учебен център за сини каски, който ги подготвяме в продължение на вече цяла година, който спокойно след още малко допълнително осигуряване по въпросите на комуникациите, те спокойно да могат да участват в такива учения и в такива съвместни операции. На специална пресконференция генерал Науман разясни детайлите на проекта на Военния комитет за засилване на партньорството. Особено внимание в него се отделя на концепцията за многонационални съвместни оперативни сили в аспектите и свързани с планирането и провеждането на учения и операции. Тези сили правят НАТО по-гъвкав при изпълнение на задачи по регулиране на кризи и поддържане на мира. На въпрос на българската национална телевизия за значението на военното сътрудничество в регионален мащаб между страни партньори и държави членки на НАТО, генерал Науман отговори. Ние не разглеждаме сътрудничеството с партньорите като задължителен елемент от подготовката за разширяването. Трябва да е ясно обаче, че по-тясното сътрудничество между партньори и съюзници допринася в голяма степен за стабилността в Европа. Това е още по-важно, като се имат предвид политическите цели, отхвърлящи разделителните линии в Европа. Така че, по наше мнение, партньорството за мир и засиленото партньорство са ключови елементи от европейската стабилност и сигурност. Чухме ли, че България има приоритетно значение с оглед на сигурността на района? Това беше специално подчертано от някои от изказалите, особено представители на Гърция, на Турция, а и някои други специално отбелязаха нуждата от един нов специализиран подход на НАТО към този район. Беше отбелязано, разбира се, със задоволство и готовността на България да допринесе в стабилността на района. Ние трябва много да наблягаме винаги на това какво можем ние да дадем с нашето членство в НАТО. Важно е да бъдем същевременно и много гъвкави, много бързи в диалога с НАТО. Трябва много по-пълно да използваме и възможностите на партньорство за мир. Именно засиленото партньорство за мир, заедно с Северно-Атлантическия съвет за сътрудничество, ще формират бъдещия Атлантически съвет за партньорство. Това предлага НАТО на онези, които няма да са сред първите новоприети. Какво е посланието на НАТО към България в този момент? На първо място, изразяваме доверието и подкрепата си за България, за продължаване на реформите и политическата стабилизация, което е ключът към евроатлантическите институции. Второ, бихме искали България да е още по-активна в партньорството за мир и в бъдещия Атлантически съвет. Това е най-добрият начин за сближаването ни. И трето, все още не знаем кои държави ще бъдат поканени в първата вълна в Мадрид. Мадрид обаче не е краят, а началото на разширяването. И всички, които искат да се присъединят към нас, трябва да продължат да работят в тази посока, защото въпреки, че няма точен график,
Рано или късно, те ще станат членки на НАТО.